Доволен съм, разбира се, ние сме на 10 дни подготовка. Има много какво се желая още, има и грешки, но съм доволен. Има много компоненти, които така показват, че на този етап подготовката е добра. Разделихте отбора на два равностойни състава. Какво очакваме от следващия мач с Динамо Москва, далеч по-квалитетен тим? Еми там ще се съобразиме вече, но най-вероятно ще играем по същия начин, защото искам всички футболисти да вземат равно игрово време и тази конкуренция така да се продължава. Към края сте на първия подготвителен лагер, свършите ли това, което бяхте планували? Ми да, с завършка на следващия матч, мисля, че до момента това, което работим е добро. През кое по време отбора игра по-добре според вас? В кое така сте по-доволен? Не, различно е, защото и съставите, които на противника, които излезаха в половината, бяха различни, така че и за двете полувремена има хубави работи, има и много неща, които трябва да се коригират. Чистиха ли се главите от темата Шампионска лига? И постоянно го коментираме това нещо и говорим. И в последно време даже аз не искам повече да го коментирам вече, защото в крайна сметка ние завършихме добре. Те момчета го знаят, футболистите са наясно с ситуацията. Така че не остава вътрешното първенство. Ще пуснете ли вашите футболисти в националния отбор за контролата с Румъния? Това е дата извън официалните на УЕФА. С Ивало коментирахме, има неща и детали, които да се доизясняват. Ние точно последния матч играем с Динамо Киев, който за нас е много важен матч. Да разбираме, че няма да ги освободите, така ли? Не съм казал такова нещо, просто казах, че имаме три матча един след друг, които са изключително важни. Спартак, Легия и Динамо Киев. Има ли развитие относно договорите, новите договори на Роман Безяк и Абал? Ми, нещата са в напреднала фаза, така че вижте ги, те играят тук. Мисля, че всичко ще бъде наред, има достатъчно време. Ние сме спокойни, те са в договорни отношения. Така че те са футболисти на Лудогорец и не сме притеснени от това нещо. Ние. Да очакваме ли вътрешен трансфер, т.е. футболист, който дойде в Лудогорец? Откъде? От някъде. На този етап ние водиме подготовка, водиме така както трябва. От много време казваме, че това са футболисти, които постигнаха всичко за Лудогорец. Аз мисля, че този отбор и тези футболисти имат достатъчно много рутина, така че на този етап ние продължаваме да разчитаме на тези, които са тук. И аз винаги съм казвал, че футболистите, които са тук, имат качествата, за да стане отбора шампион. Господин Дермеджиев, не знам, че Мияв не игра, какво не е от състояние? Не, съвсем лека контузия, която аз умишлено го запазвам, защото искам всички футболисти да бъдат в добро състояние и затова не го рискуваме.